И здравейте, дами и господа, аз съм Red Dragon и в този клип ще обясня нещо. Онова за една реклама, която всъщност е пародия на обувки, смаляващите тъшакост. Това е само пародия. Така ще не дайте да ми пишете, че съм луд. Това беше само една пародия, която измислих. Дойде ми на ума да направя пародия и направих. Може някой път да демонстрирам как, ако ви зачупи вентилатора, да го оправите. Преди малко ми се чупи вентилатора и с брат не го оправихме. Така че искам да не ме хейтите в клипът. Аз просто се опитам да снимам. Така че аз нарочно снимам по късно време, 11, близо 12 часа. Аз сега гледам в пилета там по Cartoon Network, защото не ми се спи и някакво да правя. Надявам се това видео да ви е харесало. Моля ви, дайте абонат на канала ми. Забирам абонати. Трябва да мина 20 абоната. Хванах се на бас с един приятел. И